Не трябва да се отказваме от нашата света православна вяра. Никога. Та бих казал, че това се вижда също и от нещо, което е описал иеромонах Серафим Рос. В началото на 20 век става така, че един младеж изпада в кома и той минава през митарствата. Тези митарства, които някои сега усмиват, казват, ама няма такова нещо. Всъщност има такова нещо, но те не искат да го видят. Та когато той тръгва да се изкачва към Господа, то в един момент бесовете го нападат и му казват, ти се отрече от Христос. А какво бил той направил? В някакъв шеговит разговор с студенти, защото знаете, 20 век вече почва по-свободни разговори, така да се каже, непринудено, човек не се отнася сериозно към вярата. И докато говорил така със своите студенти и когато те му казали, ти си вярваш, как можеш да вярваш в такива неща? И той казва, аз така не вярвам сериозно, аз не съм чак такъв вярващ, за да се измъкне, дето се казва. Това бесовете му го сметнали за отречение от Христа, за това, че той се отрека от Христа. И едвам с много молитви, когато, разбира се, той е разбрал тази своя грешка, защото тогава всеки си вижда грешките през живота, то Бог му е дал втори шанс вече да разбере, че няма тук несериозни неща, няма повърхностни разговори за вярата.